От първото место, що ми нещо по риба, сега трябва с първата проводка да фанеме. На второто местенце. Записваме ли? Записваме. Това маник. Китаец за левче. Убива ги направо тук на барата. Цвети ми го показа. Тук местенцето. Тук виждам нещо черно на дъното, а май не е риба това. Една даже скача. Опа! Спуснам го. Амкам. Баси малата. Даже не фърлих където трябва. Втора. Един изпуснат, втори изпуснат. Трети. Третия няма да захапе. Изме го за малко. Брутално. Брутално кава е. Първо пипане, второ пипане. То беше дъра. Аре. Не, изпусна го. Още снимаме. Там е добре. Голям. Мамка му. Мамка му. Това беше добра риба, повече от 30 см. Това го фанахме, но не е толкова голям. Това е педарка почти. Малки от педарка беше. Брутално активни днеска направо. Се чуда какво става. Където се е облегчил. Как изпуснах по-големия, мамка му. Спри се, не искам да попипам, че студено. Брутален успех на другото място и дойде на гадна дядка. Има ли, колега? Викам, има, да. Една минута след това право на местото, където фърлям аз. Обиколи си ме, отиде на местото, стана над водата и почна да пуска плувката. Снимам още. Риба! Ужасен риболов направо е брутален. Но той е малко по-едър педарка си, това от всекъде. Виж какво става. Здрасти, красавец. Аз съм затегнал аванса за разпер. Ето го. Красавец. Айде. По-големият ти брат е наред. Той е фанак с цопването почти. Цвети като му се лови, само момента да дойде. Зимни кефалчета. Буквално с мятането, буквално. Айде някой голем. Право там, дето исках. Ето го. Малък. Малък, ама 20 см. Няма 20 см.
Оттам ги фащаме, тук ги пускаме. Айде и това пътя. Заходим. Даже на задържане сигурно ще мога да фана тук. Оп, второ чукване. Трето. Спуснем го. Да го изпуснахме. Малко ще отхлабявам се. Че има ядри. Да не скъса. Това фъргане не беше много добро. Оп, голем. Голем до нас е. Не, голем бил. Малък е бил. Някой път се случва големия да го избутам малкия и да вземе въблърчето. Не с тия толкова. И се вари. Че ако беше дядката от турбата, стане ли? Той е кой е тук? Трети, четвърти вече. За 10 минути няма. Но искам някой голем. От това место успех да измъкна една 35-тичка, може би. Или малко повече от 35. Пак малко близко фърлиха, но няма нищо. Удар, втори удар. Този път останахме без риба. Днеска е като лятото. Даже по-добре от лятото риболова. Оп. Айде. Не изтича, не изказваме. Е там е местото. Това е рибата. Не там бе. Приятел. Малко по-живчик. А пак не е това, дето искаме. Направо ще се обада на Дени, защото отдавна иска да фаща кефал. Иска, ако има възможност да дойде след обяда. Сега 12 и малко. До 5 часа има време да дойде. То си записваш, бе, гледай, говориш си сам. Опа, идеалното място. Чукахме и изпуснахме. Това за всеко добре обаче. Обаче с тия гуми. С тия куки гамакацване засечеш ли ги? Интересно, че са остри, пък нещата самия се забиват. Проводка без чукване. Това не е първата. Тук ще пробваме наблизко малко. Уха! Айде, риба, айде. На всеки чукване не видях нещо да още. Хоп, добър. Добро чукване. Второ. Трето. Значи е малък шумчук, така е.
Направих сега. Там не съм фъргал за сега. Дай. По-смело, по-смело. Идиот. Тая пръчка много си я харесвам. Водачите, най-вече горния водач е отвратителен. Една малка рибка. Гати древната. Барко ти бе. Но той и отгоре и отдолу през устата сме го закачили. Ай, отлетя. Искам много се изкефим това риболов брутален. Така. Имаше пипа на едно. Второ. И риба. Това седра, бе. Я виж каква хубава педарка. Не, приятелче. Мани и то си удари главата, да е здрав. Барат. Добро чукване. Чакай, тя може да ти тая. Ще добро кифалче. Че в дупката са се заврели педарка. Страхотна. Страхотен ден на барата. Яко. Ти си пъй на гълта, браво бе. Не искам да те фащам. Айде до други ден. Тайна глупост направихме. Опа. Страхотно. Сега и риба, ако има там. Чукна. Много лекичко. Ще трябва да целиме дупката. Ай се пробваме. Идеално. Имаше кълбе. Ах, копеле.
Где? Не. Избързах. Доста често избързвам обаче. Обаче не спира. Активността не спира. Май днес ще спрем преди тях. Там е страхотно. Оп, второ. Айде. Не бъди срамежлив. Ниска. Оп, и точно нади мене беше. Страхотно. Да и камерата да можеше да го види това. Сигурно ще може с някакви по-добри камери. Оп, айде. Гати беглото пипане. Спуснахме го. За пореден път му почина да изпуска нещо. Това почти се закова сам. Тук е. Още една рибка. Това е по-миничка. Какво ти има на тебе? Тая е била в мрежи. Да, в мрежа май е била. Така умием очите добре. Айде, чао. На това място има големи, има трески, има и 40 даже. Ако имаме късмета за една 40. О, брутално. Върха, т.е. въблечето на върха на водата, на изтичане вече, със задържане, рибата идва, атакува, просто не успее да оцели въблечето. Страхотна атака. Много гладна риба, предколедно. Това означава ли да ида днеска на Дунава за разпер? Или да пропусна? Вчера хванах едно. Беше малко. Иска ми се нещо на 60 см разперско. Разперски гладник един. Оп, атака, но неуспешна. Буквално ако могат да се реализират всички атаки, ще се хванат поне 40-50 рибки днес. Но, дай. Времето явно като е студено и рибата много по-плахо. Кълве. Буквално кълве, а не взима. Защото тук ми се е случвало свърганото да взима, без да има нужда от засичане.
Много бавно трябва да въртаме карата. Направо. Тая е 5 към 2 към 1. 5 и 2 към 1 по-точно. Може би тук може и още по-бавно да се вземе. Поспре си малко якото кълване. Ще е такова. Е тук. На задържане пак. Много готино на задържане това нещо. Но пък не мога да се сечат много добре тук. Пред краката ни. Днеска за малко да не взема въдицата. Ще я убие тази пръчка. Е, там дупката. Точно до мене скочи. Това беше интересно. Скачат, играят, все едно е лято. Опа, айде де, айде де, айде де. Не. 3 пъти го лига и този въбър. Влиза му в устата и го изплюва. Има риба долу. Уау! Силно казвам риба. Брой се. Малка, ама риба. Да не се чуда, още много ще фъра още няколко пъти и пава колата на към Дунава. Нищо чудно.
Да излезе някой разпер. Така ще затвърдим дали е вярно, че ако кълве тук рибата, ще кълве и на Дунава. Риба. Малка риба. И се откачи сама. Настая не я засекох. Тя се хвана сама. И сама се освободи. Как ще го едитна това клипче вече 40 минути дълго. Не е риба. Та не е миниатюрна поне. Спри се. Гледай как си закачила. Няма меца да се освободи сама. Днеска такава активност, че сега се сещам, че не съм пробвал други вългари, освен този. Нито дълбоко гаещ, нито някакъв повърхностен. Само този. И пък, щом си хващат риби, няма смисъл да смея. Та малко по-живичка, браво. Стой, ма, красавице. Опа! Уха, педарка. Педарка късметлийка.
Красавица. И как да си тръгне човек? Так му си каже, ай стига толкова. Аз си чупи главата. Защо и трябваше така да се зашамати, не знам. Дано да е окей. Аз буквално ги фащам от тази страна и ги пускам, тук има две тръби и си отиват на същото място, без да шляпат излишно. Много готино местенце, само дето трудно се изкара от рибите, особено ако е по-голяма. Там ми е най-любимото място. Точно там, дето изтича цялата вода. Бехме без пипане. Много яко риболов днеска. Ела тук е. Ще една бе. Какво става? Май няма си хода. То така няма тръгване. Буквално няма тръгване така. Определено тия кукички гамакацо, това мисля, че е 8 размер, се оказаха доста добри.